Има ли хора? Научиха на тактика за пушките. Аз съм банът. Дай някакъв друг. Аз му слега малко зомбита ме пълен. Не ми се. Игор. Или ми се. О, тук имах доста, ама си ги изхъбих за жалост. Ама сега съм с много емите, че не ме интересува. Зомби с двойка. Аз влязох директно. О, супер! Пу, тук е нещо по-гано, ей. Да, тук винаги има. То с хади се ви, пак аз съм го убивал. Бас. Ножка има як скин. Кика! О, не ще го уби. Випа. Каква ми е бълна маса. Тъпи хора. Не. Ама май скоро да. О! А, ти не ми го за живот сега. Чай дигал, валя. Знаеш колко взимам с дигала? Шибан зомби. Могли я са ти тръпката от Бог. Всъщност то съм много тъп. Ето да. Ти виждаш ли как се пишеш? Да, аз влизам в зомбита. Всъщност сега е вече зомби. Шит. Едно амо. Ще разбереш като влезеш в зомби сервера. Та да, тук има някакво хипер тъп. Тут май се шегува. Да бе, той е един. И то за някакъв хипер нуб. Не, честно, хипер нуб е. Ау! Имам стормор. Да бе, кади, то си шиба. То е шибано зомби, бе. Ето го. Мамка му. Ушу. И не само лошо, страшно, защото заразиха... не ми говори, бе. Заразиха випа, бе. Да. В зомби сервера. 3 срещу 3 зомби. И в зомбито има вип. 2 на 3. Да вземем ка. Аре, шибане. Харе, искам се разил. Мъртъв съм. Харе си някакъв хипер провед. Давай, човек.